Какво става, хора? Добре дошли в новият ми клип. Както предполагам, вече всички са разбрали, България сме в извънредно положение заради ситуацията с коронавируса. Като в това извънредно положение, много от институциите, много от нещата, които по принцип работят, в момента са затворени. И доколкото знам, работят само единствено хранителните магазини, бензиностанции, аптеки, банките, ако не се лъжа, и също така куриерските фирми все още продължават да работят. Което според мен е разумно решение, защото много от хората изпращат провизии на свои близки, роднини, приятели и така нататък, които съответно тези хора не могат да си позволят по една или друга причина да се снабдят с тях. Но като изключим тия неща, просто много от бизнесите, много от институциите са затворени и чувам лоши неща, като от сорта на това, че работодатели уволняват голям брой служители, в смисъл големи фирми уволняват много от служителите си, пускат ги неплатен отпуск, просто защото съответно техният бизнес е замразен, не работят и няма как те да продължат да плащат осигуровките на тези работници, да им плащат заплатите. И просто си представям какъв хаос е и какъв стрес е за тези хора, които по принцип работят на малка заплата, нямат спестени пари, в момента остават без работа, остават без доходи. И цялото това нещо е един голям въпрос, според мен, към държавата, към тези, които ни управляват, защото трябва да се намери решение за това нещо, също така и за хората, които имат големи заеми. Надявам се, че държавата ще вземе разумното решение всички заеми, всички сметки за то, вода и така нататък да бъдат замразени за определен период от време, просто защото когато ти нямаш поток на приходи, как се очаква от теб да си плащаш заемите, да си плащаш сметките, да си плащаш найма и всички такива неща. Просто ситуацията е една така малко неясна в контекста на всички тия неща и виждам, че хората наистина са стресирани и панирани и в целият този стрес правят сериозни глупости, магазините се изпразват. Като цяло, не знам, ситуацията е много странна. До сега не се е случило това нещо, докато аз съм бил жив. Може би по-възрастните от вас сте преминавали през нещо подобно, през някаква подобна криза, но това е наистина нещо много за мен и цяло това нещо, което се случва, е много странно. Малко дори не мога да го променя, защото, както казах в предишния клип, малко ми е като на филм. Като на филм е честно казано, но да, вярвам за най-доброто, вярвам, че това нещо ще се разреши възможно най-бързо и че няма да повлияе много негативно на нашия начин на живот по принцип, защото в момента наистина ситуацията оказва доста сериозно негативно влияние върху икономиката, не само на нашата държава, но и в глобален мащаб, което е притеснително, честно казано. Мен самия този вирус не ме притеснява, по никакъв начин не се притеснявам, че мога да се заразя, че мога да умра от това нещо дори. Притесняваме по-скоро последствията от всички тия решения, които се взимат, излизаме в такова положение на държавите, в военен режим евентуално, върху спада на икономиката и цяло това нещо, защото това нещо ще рефлектира много сериозно върху начина, по който по принцип живеем и мисля, последствията може да са неприятни за бъдеще, така че наистина вярвам и се моля за най-доброто, че това нещо ще премине. Като понеже преди малко споменах, че куриерски фирми продължават своята дейност, то това означава, че ние от Genesis продължаваме своята дейност. Все още може да изпращаме своите пратки и може да поръчвате, така че това не е проблем. Като Speedy работят с нормално работно време, с нормална активност, така че пратките ще ги получавате на следващия ден. Може да поръчвате спокойно, поне на този етап. Разбира се, ако има някакви промени, ще ви уведомим. Като фитнесите също са затворени. Това, предполагам, ви е станало ясно. Съответно, ще трябва да се преустановява и тренировъчната дейност, която по принцип си правя от вече над 8 години и си тренирам с тежести в зала. Не съм пропускал и наистина ми е много странно, че в момента сме в такова положение, че трябва да се предприемат такива мерки. Но всъщност това е разумното решение, което според мен трябваше да бъде взето, макар че ако трябва да съм честен, в първи момент, в който разбрах, че фитнесите ще затворят заради тази ситуация, ми стана тъпо, просто защото, както казах, не съм свикнал това нещо да се случва, никога не се е случвало, нямам опит за това и като човек, който тренира толкова години и то постоянно, наистина ми стана тъпо и може подействах малко егоистично, като си казах, каква
това е тази тъпотия, за какво ли затварят фитнесите, това е много тъпо, какъв е проблема, нали? Обаче след това, като замислих наистина, това е най-доброто решение, което може да се направи, защото все пак във фитнесите хората се струпват. На едно има доста хора, отият се в прълба цели кашлят. Е просто по принцип така, че хигиената във фитнесите, нали, е малко по-занижена заради цялото, заради целият процес на тренировка. Така че съм окей и съм за фитнесите да не работят. Като съответно ще трябва да се предприемат някакви мерки, за да може да си продължим тренировките. Тези от вас, които сте сериозни с тренировките, предполагам, сте на същото мнение. И моят съвет към вас е, нали, не спирайте с тренировките, намерете начин, по който може да тренирате, да продължите своята тренировъчна дейност, защото така не че е добре за вас, добре за вашия имунитет. Тренировките, когато са в едно такова добро умерено количество, спомагат за по-силен имунитет. Така че аз това, което направих още в събота, което беше преди два дена, 13-ти, не 14-ти, март беше, си поръчах комплект ластици, който комплект по принцип имах преди няколко месеца, дори съм правил клип за тренировка вкъщи за цяло тяло с тези ластици, но го подарих преди време на едно момиче от giveaway, така че сега си поръчах отново, за да имам, защото най-вероятно ще трябва да се тренира вкъщи с ластици. Това е, бих казал, най-добрите опции, които може да изберете за тренировки вкъщи, тъй като ластиците имат съпротивление, може да се натоварите сравнително добре. Като дори в днешния клип ще ви покажа моята тренировка за долна чатка за крака с ластици, тъй като вчера си структурирах програма, по която да тренирам. Също така, евентуално ще вкарам и някоя друга тренировка на лостове. Макар че си говори, че Street Fitness площадките ще бъдат запечатани, което съответно, нали, отново е логично, защото ако всички трениращи в зала почнат да разсъждават по този начин, нали, че трябва да отидат да тренират навън, на лофтове, то съответно това, което държавата се опитва да избегне, т.е. да се струпат хора на едно място, ще се случи неименуемо, просто защото като всички се съберат на тази площадка, с лофтове става същата работа, така че доколкото знам, ще ги запечатят и тях. Макар че много ме съмнява да запечатат квартални лостове, успоредки и така нататък, просто защото това не е официална Street Fitness площадка и надали много от хората знаят, че съществуват. Аз лично си намерих един лост и една успоредка в гората, нагоре към Витоша, така че евентуално там ще отидете да направим някаква тренировка. Но истината е, че най-вероятно най-малко хора знаят за това място и те ще направят също нещо. Така че ще видим, утре най-вероятно ще отида да видя какво е положението там, но главно ще си правя тренировки вкъщи с ластици. Следващата тренировка, която ще ви покажа в следващият ми клип, ще бъде за горна част, тъй като така съм решил да тренирам долна горна част, така съм си разделил сплита. Най-вероятно ще тренирам 2 на 1, т.е. 2 дена ще тренирам, един ден ще почивам или пък ще тренирам всеки ден. Зависи как се чувствам и дали ми се тренира, защото в крайна сметка по цял ден ще седя вкъщи. Нямам толкова много ангажименти в момента, тъй като всичко, почти всичко е спряно и паузирано и наистина ще имам доста свободно време за това, така че може и всеки ден да тренирам. Ще преценя. Вчера с Сива бяхме в един от магазините в София. Не голяма верига, но не и малка верига, бих казал, за да си напазаруваме храна. И това, което честно казвам, ми направи много лошо впечатление, ме втрещи, бих казал, бяха цените, които бяха сложени на почти всички продукти. Цените бяха апдейтнати, личеше си по новите картончета, които бяха сложили, и цените бяха с доста сериозно увеличени. Говориме двойно, тройно и на някои продукти нагоре, което е безумно и според мен това не е етично, не е правилно, защото съответно хората, които управляват тази верига магазини, един вид се възползват от ситуацията, която, нали, предразполага хората да отиват в магазините да изкупуват храна, защото това е първичното действие, което им идва, да изкупуват храната, и те съответно се възползват от ситуацията, вдигат цените, защото в крайна сметка хората нямат избор, те трябва да си купят храна и по този начин генерират много голяма печалба за тях, което, честно казано, не, дори може би и подсъдимо, в смисъл въобще това не е етично, не е правилно, защото те се възползват от кризисната ситуация, от това, че хората се намират в едно такова положение, за да могат да направят по-голяма печалба, и честно казвам, това много ме разочарова и аз със сигурност няма да пазарувам отново в тази верига магазини, защото
това не е окей. Okay. Поне се успокоих, че нали след като споделих цялата тази ситуация на стори в Instagram, някакви хора ми писаха, че в по-големите вериги магазини не е така и че нали, цените там са по-нормални, което ме успокои. Това е хубаво, че в големите вериги магазини не постъпва така, защото представете си, ако навсякъде вдигнат цените, аз не мога да проумея как хора, които са с пенсия 200-300 лева, аз дори си мислех, че пенсия 200 лева няма, обаче много хора ми писаха, че тяхните баби и дядовци взимат по 200 лева пенсия, което е безумно. Как човек с 200 лева пенсия ще отиде да си купи вафла за 1 лев? Обяснете ми. Която вафла по принцип струва 30 стотинки. Това е тройно увеличение на цената. Даже повече в случай. Вафла, която е 30 стотинки, да я сложите на 1 лев. Борис, който струва 2,53 лева, по принцип го слагат на 6 лева. И това е безумно. Просто... Това е супер неетично и супер грозно, както и де. Няма да коментирам повече по темата, защото стана дълго и широка. Време е за закуска, защото все още не съм закусвал и както може да видите, съм си заредил хладилникът с немалко яйца и някои други продукти в фризера. Това не мога да го отворя, даже. Ай, какво стана? Набутах много продукти в фризера и явно сега не може да се отвори. Така, в фризера съм си взел риба, бланширани картофки, да има за всеки случай, но както може да видите, хладилникът ми не е особено голям и съответно не мога да побера много храна, която да ми стигне за повече време, така че скоро ще трябва отново да напазарувам, ако останало нещо. Направих си 5 цели яйца, 150 грама червен бок, 100 грама царевица и 80 грама хляб, който хляб е с нахут и е малко странен. Смисъл не е лош, обаче е странен. За пръв път пробвам такъв хляб. Ето я Иви, която ме копира и си направила абсолютно същата закуска. Но не иска да се обърне, защото веждите й са намазани с крем. Какъв крем беше? Такъв за тато си. За тато си, защото си прави... Какво беше? Микроблейдинг. Ще ви кажа пигментация. Ще изявам едно барче с десерт на Jim Beam. Поне съм се заредил с всяко протеин от тях вкъщи. Имам барчета, имам протеина прах, но като цяло доста протеина прах, говорим за няколко килограма. Имам фъстъчни масла, овес и доста други неща, така че поне от тази гледна точка за белтъчините съм се заредил здраво. Като ще хапна повече такива белтъчни под формата на хранителни добавки в този период, защото в случай по магазините месо няма. Проверих няколко пъти за последните няколко дена, месото се изкупува. Няма месо, единственото, което имаме тази риба, която ви показах малко по-рано. Така че ще трябва да си набавим белтъчините от някакви други продукти. Взял съм си извара, така че това е окей. Okay. Малко ще го караме така вегетарианската, но какво такова? Имайки предвид сегашната ситуация, смятам, че не е лоша идея човек да се заради с хранителни добавки, от които да се снабдява с белтъчини, омега-3 масни киселини, витамини, минерали, защото все пак това са неща, които ще спомогнат за една по-здрава имунна система и също така за правилното функциониране на организмите ни, защото цялото това изкупуване на храна, смятам, че може би много от вас няма да може да се храните пълноценно с здравословна храна. Поради което евентуално може да се породи нали, дефицит в дългосрочен план, защото все пак не знам колко време това нещо ще продължи. Това, което аз приемам обикновено така или иначе всеки ден е витамин B комплекс, витамин D3, защото така или иначе сезон е такъв, че в момента няма много слънце навън, пък и сега, особено след като ще трябва да седим вкъщи, епитем няма да виждаме слънце, желязо. И също така омега-3, просто защото по принцип не ям от рибите, които са по-мазни, от които по принцип може да си набавяме омега-3 масни киселини. Това всъщност е нов продукт на Jim Beam, омега-3 под формата на течност, който между другото е с доста приятен вкус. Така че аз това, което правя, че просто си сипвам една супена лъжица сутрин след закуската. Има вкус на портокал, специално това, което аз съм си взел. Тази сутрин пристигна ето тази пратка,
от куриер, който се беше опаковал като замразена риба, но разбирам го, човека предпазва се. Но това, което виждате тук вътре в кашона, е машина за канген вода. Не знам колко от вас сте чували за канген вода, какво представлява, няма да навлизам в подробности. Може да проверите сами в интернет, като искам да спомена, че по никакъв начин това не е платена реклама или каквато и да било реклама. Това е инвестиция, която аз сам съм решил да направя, всъщност заедно с Сива решихме да направим, за да може да пием и двамата от тази вода. Родителите ми имат такава машина за канген вода вкъщи във Враца и винаги когато ходя във Враца на гости при тях, пия от тази вода и бих казал, че се чувствам супер. Както може би знаете от мои стари клипове, имам здравословен проблем, наречен рефлукс. Накратко киселините от стомаха ми се покачват нагоре към гърлото, което се случва често, когато приемам по-обилни количества храна наведнъж или когато приемам продукти богати на мазни. И цялото това нещо е много неприятно, в смисъл не е някакъв много сериозен здравословен проблем, обаче е неприятен и често ми причинява дискомфорт в ежедневието. Също така често ми причинява и така нареченият лош дъх, което е нещо много неприятно и често казано е един мой комплекс, който се зароди вследствие на това заболяване, което се появи от неправилни хранителни навици, които имах преди години. И когато пия тази вода, наистина се чувствам супер. Така че реших да направя тази инвестиция заедно с Сива, за да може и двамата да пием от тази вода. Защото мисля, че така или иначе инвестицията в здравето си струва. Машината е доста скъпа, но както казах, в дългосрочен план смятам, че това напълно ще заслужава и си струва, защото така или иначе аз не искам да пия вода от чешмата. По принцип имам кана, която нали, уж пречиства водата, но не съм много сигурен колко тази кана е ефективна. Трябва да се сменят филтри така или иначе на тази кана, които струват пари. Ако пък нямам кана, трябва да си купувам минерална вода от магазина, което в дългосрочен план пък излиза много скъпо, докато тази машина, това, което прави е, че един вид пречиства водата от чешмата и мога да си я ползвам за много време. В смисъл, говорим 10, 15, 20 години и нагоре, просто защото живота на една такава машина е доста дълъг. Така че смятам, че това е инвестиция, която се заслужава. Сега ще я отворя. По принцип трябва да се инсталира към чешмата, но мисля, че няма да мога да се справя, тъй като родителите ми един път опитаха да инсталират тяхната машина тук, но не се получи. Опа! Йее! Чакай да ни изпусна на земята, че ще стане забавно. Това е машината, инсталира се към чешмата и си я ползвате и се кефите. Има най-различни опции, както може да видите тук. Има питейна вода за мляко. Да, има висококиселинна вода. Това има, е бюти. Има вода, която е за миене на лице. На лице, да. Да. При жените най-вече. В смисъл най-различни видове за различни неща служат. За кърмещи жени има, за млякото също така има, за кафе, приготвяне на кафе, питейна вода, да. И много други опции. Готини неща, наистина, както казах, смятам, че това е инвестиция, която се заслужава и в дългосрочен план ще се отплати доста. Супер е! Така че за бъдеще ще ви споделя мнение относно как ми повлиява тази вода, как се чувствам и всички тези неща. По принцип исках да си направя изследвания преди да започна да я пия, които да докажа, че имам рефлукс, макар че аз преди години нещо две бях ходил и имам нали, черно на бяло изследванията, които показват, че имам този проблем. Исках сега да го направя обаче предвид обстоятелствата заради коронавируса, няма как да отида да си направя такива изследвания в болница, абсурд. И след това, нали, след определено време иска да се направя други, които да покажат, че има подобрение, защото в крайна сметка искам черно на бяло да ви покажа, че това не е някакъв скем, защото нали, има какви ли не скемове за вълшебна вода и такива работи. Това няма нищо общо смисъл, тук концепцията и идеята е съвсем друга. Ами ти нямаш да дадеш 4000 лева за една машина, ако е просто скам. Да. Така че просто ще ви държа в течение. Мина достатъчно време от закуската, така че сега е време да си направя днешната тренировка, която ще е официално първата ми тренировка с ластици, откакто обявиха извънредното положение и затворих фитнес-залите. Имаме този сет от ластици, всеки един от тях е с различно съпротивление, така че имам доста голям избор, като дори те могат да се комбинират, т.е. едновременно да правите с някаква ластика, ако сте прекалено силни и не ви достига съпротивлението. Тези две ръкохватки, още една ръкохватка, която не знам точно за какво се използва, но просто си прилагам въображението и я закачвам
за различни предмети, върти и така нататък. Като цяло, когато тренирате сластици, въображението е това, което ще ви помогне да си изпълнявате упражненията, така че чувствайте се напълно свободни да си разиграете въображението. И ето тези две приставки са глезени, които мисля да използвам в днешната тренировка, тъй като съм си наумил да правя сгъване за задно бедро. Ще видим как се получи, ще е доста интересно. Като цяло днешната тренировка ще е пълна импровизация. Никога като цяло не съм опитвал тези упражнения, изпълнени по този начин с ластици, така че ще бъде интересно. Започваме с загрявката. Като цяло малко неудобно в нас, понеже поле с почки и се хозгат. Но окей. Ще се справя. Започваме с първото упражнение, което ще е български клек. Като в случая избрах български клек, просто защото при българския клек тежестта се разпределя само върху единия крак. Съответно може да се натварите много по-добре, ако просто правите стандартен клек с двата крака. Така че това ще е първото ми упражнение. Като, разбира се, може да правите с ластик. Аз ще започна с зеления ластик, който е с по-леко съпротивление. Това, което трябва да направите, е да застопорите ластика с крака, който ще отпред. След това ръкохватките идват по този начин отстрани, което е доста удобно. И започвате. Това е загряващата ми серия, така че ще направя около 10 повторения на крак. Ластика е с леко съпротивление, така че натоварването не е кой знае колко. След това прехвърляте на другия крак. Като може малко да си починете между двата крака, понеже малко или много другия крак също се натоварва, когато правите с единия крак, просто защото съответно той служи за опора, за стабилност и малко или много се натоварва. Следващото упражнение ще бъде клекове с ръце над глава. Ръце над глава, защото по този начин напрежението в долна точка ще е по-голямо, отколкото ако ръцете са в тази позиция. Тоест, тук почти няма кой знае какво напрежение, докато ако вдигна ръцете над главата и съм в същата долна позиция, напрежението ще бъде много по-голямо. Пък си е доста по-трудно. Натоварва доста и ядрото, тъй като трябва по-голяма стабилност. Следващото упражнение ще е румънска тяга, като ще я правя едностранно с всеки крак по-отделно, понеже по този начин ще мога да натоваря по-добре задните бедра. И също така ще прегъна ластика на две, за да може упражнението да е по-константно, защото ако го правя по този начин, то когато се наведа тук няма да има никакво напрежение. Така че прегъвам ластика на две. Сложил съм си яките джапанки, за да не ми убива ластика под крака. И започваме. Само ще дръпна по-назад, не си отдай главата шкафа. Малко равновесието ще ви е трудно в началото, докато свикнете с това упражнение. На мен, както виждате, ми е трудно, но ще свикна. Всяко нещо с практика се подобрява.
тяга не ми се получи особено добре, просто защото никога сега не я бях правил с един крак и това като цяло много променя нещата, много ми е трудно да спазвам равновесие, но ще свикна. Определено натоварването не е както с тежести в залата, но какво да направим, това е положението. Сега ще направя задни напади, като тук повторената ще са на макс колкото мога, до отказ. Хубавото на плошките е, че сега мога да си плъзгам крака по тях и е доста по-удобно така. О, яко пари! Следващото упражнение е типичен пример за иновативност при тренировка с ластици. Това, което съм направил, е, че съм закрепил ластиците за вратата. Затиснал съм ги с вратата на балкона. Сложил съм ето тази приставка за клезните. Вързвам я на единия клезен и ще правя задно бедро. Сгъване за задно бедро. Само ластика да не ме изпращи, защото това ще заболи доста. Задържам в пиковата контракция за по-добро натоварване. Следващото упражнение ще е хип тръст с един крак, с всеки крак отделно, отново защото просто когато го правите с два крака ще ви е прекалено лесно и съответно натоварването няма да е толкова оптимално. С един крак е доста по-трудно, като за пръв път ще го изпълнявам, така че не гарантирам, че формата ми ще е перфектна. Последно упражнение за днешната тренировка. Повдигане за прасец от джапанка. За първи път правя едностранно, пак нали с цел да може да има по-добро натоварване. Задържам в горна позиция 2 секунди. Прасците са ми мега слаби. Без тежест, 2 на 20 повторения в домашни условия. Ужас. Пълна излагация. И последно упражнение за днешната тренировка, което ще бъде за ядрото, за коремните мускули най-вече. Планк, като смятам, че планк е страхотно упражнение, както съм казал и в един от последните ми клипове. Защото заздравява ядрото, имайки предвид, че сега предвид обстоятелствата ще прекарвате повече време вкъщи, няма да имате толкова голяма активност. То в такава ситуация обикновено ядрото заслабва доста и планка е добро средство, чрез което може да поддържате здравината в ядрото, дори да я оптимизирате, бих казал, така че дори ако го правите всеки ден, по една-две серии, ще е супер за вас, така че правете го, определено препоръчвам. Готов съм с днешна тренировка, получи се окей. Но за съжаление не мога да кажа, че се получи толкова добре, колкото се получава в залата с тежести, но това беше очаквано. Въпреки това, все пак е нещо, все пак е някакъв вид натоварване и ще мога да поддържа малко и много формата, която съм изградил до този момент. Така или иначе за 2-3-4 седмици дори няма как толкова бързо да изгубя това, което съм изградил, особено ако има начин да го поддържам, както в случая. Така че ако вие сте в същата ситуация, не се притеснявайте. И това нещо премине,
нямаме друг избор така или иначе. Тъпото е, че тъмън си възвърнах формата, тъмън върнах силата на някои упражнения, дори малко надградих и бам, един месец без фитнес. Ама какво такова, човек? Ще го изкараме и този период. Надявам се клипът да ви е бил полезен и интересен, ако е така, знаете, дайте палец нагоре, споделете го с приятели. Абонирайте се за канала ми, ако все още не сте. Също така искам да коментирате какво искате да видите в следващите ми клипове, понеже сега предвид обстоятелствата ще имам доста повече свободно време и ще мога да записвам повече клипове. Мисля си да направя Q&A видео, в което да отговоря на ваши въпроси, не свързани само с фитнес ми, общо взето всичко, което искате да ме питате. Въпросите ще може да зададете в моят Instagram. Скоро ще пусна на стори такъв въпросник, така че линк към Instagram я оставям долу в описанието на клипа. Последвайте ме, включете се в въпросника, задайте вашия въпрос и ще се радвам да го отговоря в този клип, който ще запиша съвсем скоро. Също така очаквайте и други клипове, които ще запиша. Коментирайте какво искате да видите в следващите ми клипове, защото това ще ми помогне с генерирането на полезни и ползотворни за вас идеи. Окей, ще се видим в някой друг клип. Благодаря ви за гледането. Peace!